Здравейте, приятели на канала Easy and Good Cooking. Така изглежда нашето зеле след една седмица. А сега да видим самата рецепта за кисело зеле в бидон. С захлаждането на времето във всяко едно домакинство се слага така наречения бидон или буре с кисело зеле. Днес за вас представям рецепта за кисело зеле. В котлона на най-ниската степен и в 7 литра вода разтварям 280 грама сол. Фактически пропорцията е следната: на всеки литър вода, който ще използвам, разтварям между 30 и 40 грама морска сол. След като солта се разтвори, изчаквам саламурата, която съм приготвила, да се охлади, като през това време ще си приготвя зелето, което ще сложа в бидона. Това са зелките, които ще сложа. 3 зелки, тъй като бидончето, с което разполагаме, доста мъничко. Направила съм разрез. Целта на този разрез е просто саламурата да влезе по-добре и ферментацията да се случи по-качествено. Вече съм подредила моите 3 зелки в бидончето. Остана саламурата ми да се охлади и да я долея в бидона. Водата вече се е охладила и заливаме зелките. При подготовката на киселото зеле, както вече ви казах, най-важно е да спазите пропорцията за водата и солта. На 1 литър вода отговарят между 30 и 40 грама сол. Другото, което е важно, е да разрежете зелките така на кръщи. Другото, което може да направите, е да издълбаете шуканчетата по средата, там да наредите сол. Но това е еднотипно, което на вас ви хареса. Заливаме зелето, затваряме и след няколко дни ще бъде първото претакване. Водата в бидончето не ми достигна и поради тази причина реших да добавя още 3 литра вода, като спазих пропорцията, добавих още 120 грама сол. Така бидончето ми събра 10 литра вода, в което разтворих 400 грама сол.